Какво става, хора? Аз съм DreamXBG и тук до мен е MagnoBG и днес решихме да направим клип на League of Legends. В момента ще играем Normal. Както виждате, имаме Yasuo, Malphite, Zed, Tryndamere и Nocturne. MagnoBG е с Malphite, а аз с Nocturne Jungle. Така, както виждате, Yasuo, Zed и Tryndamere са премейдъри. Тоест, от моето по-голямото АТЦ, което е 30, сме двамата, нали, сме в един клуб, т.е. премейдъри. Така че, нека да не се отклоняваме от темата и да започваме. Така, Вейгар, Тимо, Шивана, Фиора и Дейва. Малко ще ме е трудно Шиваната за мене. За тебе? За мен е Тимо, Вегър, Фиора и Древен. Ако се развият добре нещата и ако тия премейдъри тъпи са добре, нека да бия. Така, както виждате, имаме 3 еднакви иконки от нашия отбор. Започва се. Това ми дава 20 бонус Attack Speed, 4 Psycho Damage. Аз няма да правя бързо. За Attack Speed. Да ми хилпнеш тук. Хубаво. Кой мид? Аз няма съм мид. Тръндамерчо. А не Зеда. Май Тръндамера. Зете на не мид. Не го пак, че се соло. Зет. Няма съм село. Кой какво Че е? си мазен гаден лакер, ма. Иди ми танцува. Аре, файте! Аре, много да си отворя, ще щупя отбой. Гледай само какви за маси. Тум, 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 тум. Не става в ритъма, на който аз искам. Тум, тум. Аре, уау, ще смачкам. Аре, да се Може играем. само. Ще ти кажа кой е слабия е сега. Ето виждаме отвънка. Аре, бой, файт. Това ти е първа игра. Да, буквално първа игра ми е. Как знам. О. Тимо как се крие мазно. Красиво ми, знаеш какво прави, бе? Какво? Сега го разбрах. Хилва му. Имаш. Предах ти якото. Ох. Нашия зет ще ги кърчи, мая. И аз Софиора не съм чувал. Някой ще прави фърс булта, ма не знам кой. Тръндамера няма да се да се оправи. 3, 2, 1. Ей, това е да си лъкнал. Да останеш на 40 хъпа и да не умреш. Виж ма, майко, голям съм късметлия човек. Сериозен съм. Какво? Голям съм късметлия. А пък и Вейгар взе, да. Що да не? Бътърва. Аз изчезвам, няма мана. Зарежи ми.
Сега следваш 4, Иванчо. Аре! Стига, бе. Не можа да убият Иван, брат. Шибан мана. Карай, че пък. Много мразите. Лекавам се, че няма да. Коля, дойде паргайта, ма. Те, аз се хилна. Сега че да се взема. Едно. Аз умре. Резултата. Кой те, кой би? Вегар или Азиат? Вейгар. Затова Вегара да направи по-разбързо. Аз какво казах, бе, го пак? Тази. Казах Вейгар, го пако. Щом той направи бързо. Еладе? То спукам. Вече му пуснах игнайта на глупия. Малка мишка. Голяма мишка е този. Силно. Гледай го, крий се като. На някой му писаха, ама не знам Не много. тебе. И на мен. Макар е как тебе. Иди. Резултата се промени изведнъж. Тоест, Виж какво става? Мгм. Да ганквам. Не, стой. Ще се обря само чака. Само ми трябва това шестичка. И изгарят всички. И ти му, и дрейвен изгарят. Знаеш защо, нали? Да, пък. Щом да, че даде съса. Ах се. Да, то брат са 351 с братва, брат. Какво става тука? Това е, аз няма мога да направя. И то лед гейм. Смятай това лед гейм колко ще плющи човек. По 500. 500. Повече. Добре, не знам там знак. Че се е лъпнал човек. Ай, сега шестичката и грива изгаря. Разбирай стата на по-бързо. Като стане на 10 хъпа и веднагически умира. После. Такова ще убива кулата, брат. Пък не мой. Давай бе, бой бе, ти бой. Ко чакаш? Ще разбича. Ай. Умирай. Как се отърва мазно. Аз виж колко му пресече. Той малко ми набия. Химното е на малко.
повечето фарм, аз съм дивен. Ето това ще... Ги. Това само шестичка ми трябва. Пак. Супер. What? Кога? Я виж на колко съм. ПТВ. Ще те ганкнеш Иваната, внимавай. Да ми не хуеш Ивана. Първото. Гледаш ли сега как се взима то? Ники, знаеш кой не искам да правя, нали? От това го умира най-много добре. Знаеш какво мога да направя. То садна. Кой? Кой ли бил? 6. Може да вземеш да ракомчо. Да. Ами аз как се го взимах преди? Сега... Моят човек не е дал състав. А тук се реколвам. Опа! Ела към мене. Някой е идвам към тебе, човек. Опа! Гъбки засичам. Знаеш какво засичам? Добре. Ще се измъкна. Не. Какво е за тъглед? Паса! Що така бе? Сега ще го побъркам малко. Ти, ако искаш се ръкава, ако искаш иди се мета. Какво стана? Кой би май ми да? А? Зида май мукачо мучачос. Не го бива. Аз съде се го взема. Зет. Да. И да го науча. Взема ти пак. Тя ми 6300 ли? Ако има 6300, дай ми ги. Още може да една шестичка. Три са. Едно. Колко си? Едно. Да, ама аз се държа резултата с едно играя ранкет човек. Се опитвам много да е такова, защото ясото виж колко е. 1-3. Виж му интуиция раз. Да, именно. Добре, Браво, ме умира. Къде да има пуши? Ушморога не взима редба бубафа. Взимам. Трета за тази работа. Ето и. Карай вече пък. Другия път само аз я. След 6 минути. Има. Тъпочимото. Съжалявам за лага. Рай, отиват си. Опа. Ивана.
Олтаци. Найс. Да, но това е късмете за вас, защото никой не го вижда. Не го знам с това. Араде. Давай. Опа. Женев ми. Ти си още шестичка ли, бе? М? Що си шестичка? Що си шестичка? А? Ти? Ти много бавно се развиваш, бе. Ти? Съм девятка. Няма я бубата. Ну, веселой. Ну, сколько напред. Опа. Я го видях. Майко. Не знаю. Чем? Ой, Шиванов. Гъджа. Перфектно, нали, перфектен хелп. Както виждате, моят тим е изкопаната LCS. Да. Или по-скоро no team. Защо по дяволите само Malphite има хубав скор? Защо? Не съм умирал. Аз ли макеля? Не, хич. Лад. Значи аз трябва да ултвам и... Ако вкараш още един кил, ще се оправиш скоро. Да, обаче това е където им трябва хил за него. Тима лъкна. Ай са, Зент умира. Ако няма хелпниш, ще умре. Как? Добре, бе. Фиора, аз съм мид на хелпна. На колко е тази фиора? А не връщам се. На пълно хъпа не искам, но на 10 хъпа става. Че направо... Ти се прикил, бе. Ето, този път аз хелпна. Ето имам един асистик. На жълто. То са 10 взе. Мамка му. И сега стери да добавам. Ще идваш. И аз съм най-малкият ревел. Да. Добре, бе. Добре, 4. Утни го пак. Абе, какъв улта? Тъй, гъджа. Въпреки, че ме обезма.
То наукчен да не е фрукт. Аре, сега се е мой ред за драконче. Утнах да взема Тимо. Бой, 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 бой. Я думаю, да вземи. Опа, Тимо, да вземи. Гейм 2, баларта, на едно място, рад. Ако не съм аз да го източа. Опа, 4, 3, 2, 1. Как се обичам мулта обаче? И аз как ще го заобичкам. Fuck you. Давай. Дай. Фиора. Да дай го? Да. Още път. И пак има се стреле. Ха. Да гледай, той не се е барал реда. Изобщо. Абе, той е бил АФК, Той АФК бил, Кой? И то? Ималай. Не лайх е отнил го пакос. Бегай са. О, yes, babies. И ако... Майко, сега то са отнили, аз умирам, брат. Ако? Ако не бях си Ако казал. то са отнили, аз умирам. Добре, взима го. Вече съм. Иди смайт става. Остема да се нафарме на едно хубавичко. Хубаво. Учи да фармиш, аз сега рекламам да си взема танкайта ми. То нокчер е много хубав, е много як. Да не е фрито кое. Да. Аз докато Играхме фърст гейм с него. играя цъкам в него. Не, брат. Мой си е. Те, аз топле. Аре, Възикам се. Аз топле. Докато го научиш, едно. Време някой да умре. време някой да умре, вика. Гледаш ли са? Да, гледай. Айде, има макс айтама. Виж как ме смайта. Какво ти казах? Кой искаш? Знаеш ли го Супермен? И аз го знам. Знаеш ли Супермен, брат? Това съм аз. Мам, това е Супермен. 6-0 съм, брат. Какво правя аз? Аз съм бил добър. Фиорка нещо загива бавно по бавно. Кой? Фиорка. Той и аз обаче не може да е. Както го гейм, както виждам, айде ми направо. Малко те и шареня. Направо гробище. Айде, почувай ясно. Пиноккио. Аз ще ли се леком. Фиората на колко беше? Кой? 5-3, 5-6, 5-2, 6-0. Аз нямам и едно умиране.
Ще ги биме, няма. Аз тук ли съм, ще ги бим. Като първата ни. Не да, с този атак спид, брат, какво мислиш? И какъв ти е първия айтъм? Защото Не виж го. имаш само джунгла. Сега ще го видиш. За какво ти е те и жълт? Защото това е макс. Те Да. така се максва. Не са макса, те просто. Да го пробвам аз и този айтъм. Ко прави? Това ли? Тия двата и то розовия ми дава бонус шилд, като съм на малко кръв. От Гошо го знаеш това, да не? Не, А? не. Ами? Просто го знам, ме. Да. Вегар чукат. Майко, гледай какво става, човек. Колко дъмъгъл. Виж, Вегар, виж къде отиде. Седем съм, брат. Виж го, видя ли го какво узнат този той? Цели ли та? Не, Идвам да помагам, защото виждам Тимо. А ти си го измасал. Ти си обираш фарма. Няма да добавям, защото аз съм най-фина тя. Така? Ето. Първата копчина умря. Това е втората. Аз само чакам за дават ми ги на 10 кълба и аз си ги взимам като фрикилс. Той Вегар беше на малко и аз беше го направил. Става на малко с улта и аз си го взимах. 13, 11, 10, 9. 10 секунди някой ще сещам. Или от коша. Знаеш, няма да можеш. да, защото взе да ми късна. Кой е на малко? Абсолютно всички си почти. Виж. Фиора да има, къде ги забравяш тя? Не виждам да са на малко. 521 О, Шивана се появила. Колко е Шиванка ми Ванка? Едно от две. И десятка. Виж сега, кой е Кери? Майка ще е пера като прани гаш. Сега, кажи му кой е Кери. Смачкам главата. 7-0, 7-4. Аз ще ми кажи кой е Кери. 7-4, 7-0. Ти. Идиот. Да. Така си мисля. Пълен идиот. Сега ще го поставя долу. Защо? Да умира там. Аз тук не съм, че съм Ела с мене за барон. Това. Ела, ще видиш, ще го вземе го пако. Ай, ти го е глупато на се. Искам го пробвам този ногтен, той е 4-8 стена, нали? Да. Както си знаеш. Нямам случайно улт да се защитавам. Имам само 2 айтема. Ти имаш само един. Ето, виж, зимата.
И махай са, махай са. Казах ли ти? Уш. А виж ли, тук се хелвам по принцип. Не те знам. Тия чай там ще го направи. Ай, сега да билжи малко апе. А почма апе да го билжа. 9-4, добре бе. Тази... Всяко е кире е пред него. Зеда. Ако му късна кил, маскира. Ако напред. Майко, виж на колко хъпа го оставих, човек. Бой по тази циганка мръсна. Аз се отцелих. Ако не беше дякона, умира. Мишката е грозна. Пусна вече това. Тото. Ай, чао. Добре, кой е убих Ивана? Беше. Да. Уднах се осра. На кагащи. Ай, сега трябва гледат. 8-1. Между той е колко е? 10-5? Има повече умирани от мене. Аз нямам само едно умирани. Как може да се такъв влюблю, е? Кокошка без месо. Да, дабл кил. Ой, Не знаю что. 7-4. Хочешь? Да, Последно погад. Гаджа. Трябва се едно. Ама се едно ще ги правим буди. Тимото само тимото ми трябваше и дзак. И се хилвам и леко става. Няма ума барната. Докато го научиш билда, доста една сложна работа. Трябва да билдя Blade of the Ruined King. И докато го научиш, ние вече ще свършим. Прости, брат. Кой Моля ви се, девкайте ми го. тук има една кучка, където трябва да чистим. Айде ме бойла го пако. Айде. Група noobs out. Видя ли? И... Yes, baby. И това беше от този клип. Дано да ви е харесал. Абонирайте се за мен, харесайте и...